това, че семейството ми е благословено, за това, че сме живи, здрави. Искам да благодаря на Бога за възможност да тук в България. Благодаря на Бога за новите възможности, които се откриха през тази година. И аз искам да благодаря на Бога, че имаме възможност да сме събрани и толкова много благословени. И аз искам да благодаря на Бог за страхотния мир, в който живеем. Аз ще благодаря на Бог за търпението към мене. Благодаря на Бог всеки ден за благословението, който е дал живота ми. Благодаря на Бог за всички приятели. Благодаря на Бога за най-близките си хора, благодаря за децата. Аз благодаря на Бога за Аз искам да благодаря на Бога за това, за най-малките неща, които в живота ми. За да сложим тук в живота, ние да се заведени да изкараме нашата благодарност на Тебе. Посети храната и наистина това бяха в начало повече